Преминават верижни колесни машини и бойна И сега започва техника, парадът на които са на верижната колесна и въоръжение в бойна Българската техника. армия. Механизираната колона от 55 машини се води от подполковник Феодор Велидолски, заместник командир на 9-та бронетанкова бригада, възпитаник на Висшето военно училище Васил Левски. Веригите на тези танкове са снабдени с специални гумени тампони, които предпазват настилката от разрушаване. Тоест те са пригодени и за операции в градски условия. Преминават бойни машини на пехотата. БМП-1 е бронирана верижна плаваща машина, въоръжена с 73 мм гладкостволно оръдие и сдвоена към него картечница ПКТ. Към Б-комплекта на машината влиза и преносим противотанков управляем комплекс за борба с бронирани цели на разстояние от... Интересно да се знае, например, че бойната машина на пехотата БМ-23 може и да плава. БМ-23 имат тегло 15 200 кг. Екипаж 7 души, въоръжение 23,3 мм оръдеен автомат и 7,62 мм картечница. Максимална скорост 62 км в час, обем на резервоарите 540 литра. Максимален пробег 500 км. Дефилират 122 мм самоходни артилерийски гаубици. С бойна маса... Тези артилерийски гаубици също могат да плават. И дори е измерено, че скоростта на плаване е 5 км в час. До 15 200 метра. Целта на тези способности е да бъдат преодолявани водни прегради. Самоходните минохвъргачки Б-1-10 Тунджа са предназначени да поразяват живата сила, огневите средства и отбранителните съоръжения на противника. Тунджа имат далекобойност от 500 до 5800 метра. НТЛБ. Верижното леко шаси НТЛБ също може да преодолява водни прегради чрез плаване. Преминават универсални верижни леки шасита МТЛПУ с тегло 13 000 кг, 8 цилиндров двигател с газотурбинно пълнене и мощност 300 конски сили. На ход са модернизирани бронетранспортьори БТР-60 ПБНД-1. Преминават модернизираните бронетранспортьори БТР-60 ПБНД-1, оборудвани с съвременни дизелови двигатели и автоматични скоростни кутии. Въоръжени са с двойни куполни картечници с прицел на далекобойност 2000 метра и 1500 метра. Тези машини са снабдени с филтровентилационна система, която е предназначена да предпазва екипажа от бойни отровни вещества. А сега вече виждаме и нови придобивки на българската армия. Марката е Мерцедес. Мерцедес-Бенц, снабдени с бронева защита на купето клас FB6. Имат люкс възможност за завъртане на 30-60 градуса и адаптори за монтиране на 7,62 или с 12,7 мм картечници. Автомобилите са доставени по договора с концерна Daimler Chrysler. За поразяване на бронирани цели. Въоръжени с управляеми противотанкови ракети с полуавтоматична система за предаване на команди по проводници. Боен комплект управляеми ракети 20 броя. Ето ви противотанковият управляем ракетен комплекс конкурс. Минимално 75 метра. Време за преминаване от поход от бойно положение и обратно 25 секунди. Преминават бойни машини от реактивната система за залпов огън БМБ-21 град. Предназначени са да унищожават жива сила и бойна техника на разстояние до 20 800 метра. Тази машина заедно с снарядите тежи близо 14 тона. Поразяващи площ от 40 декара. Теглото само на един снаряд е 66 кг.
Славната ни артилерия е представена от 152 мм оръдие гаубица Д-20 с максимална далекобойност 17 400 метра. Тегло в походно положение 5700 кг. Скорострелност 5-6 изстрела в минута. Време за привеждане от походно в бойно положение и обратно 2 минути и половина. Ето, че наближава и ракетният комплекс 9К-79 точка.